Но, уважаемые другари и другарки, за мен, граждане на Дягов, изключително удоволствие днес да стоя пред вас и да имам един от най-хубавите поводи да ви поздравя, а това е 120 години оживяла идеология, последователи и бъдещи. Аз внимателно изслушах историята, далечната 1887 година, и човека, чийто паметник днес е граден като Порогран. Но този паметник ни гледа с бистрия поглед на мъдреца и зад неговата философия стои всичко това, което днес ни прави съучастници в една последователност от действие, една цикличност, както беше прочетено в доклада. Искам да ви уверя вече като кмет на община Видин, че няма да позволя никога повече паметници да бъдат опорогавани, независимо на кой са нашия град, че няма да позволя повече да се говори лошо за Видин, че няма да позволя лични интереси да накърняват бъдещето на всички нас. Защото мъдростта на действията ни се свежда до всеки работен ден, в който тази цикличност на трудности и добри неща се повтаря и повтаря вече 2 години. Заедно с другаря Трифонов, заедно с всички вас, ние сме горди на този ден и добре отчитаме направенето на всички онези, които са били преди нас и които са давали и някои от тях продължават да дават и до ден днешен своя принос за бъдещето на идеологията. Аз искам да ви уверя, че само още до година ще поправим всичко това, което времето и прехода направи и полага върху паметника на Димитър Благоев, така както облагородихме един прекрасен кът в нашия град, най-хубавото място, от което можеш да видиш Видин, място за гордост, място за преклонение. Така че още на пролет ние ще имаме една по-добра градина с един подновен паметник. Защото това е важно, да даваме личния си пример всеки ден. И аз вярвам в едно, че след още 120 години някой ще стои на това място и отново ще приветства нашите последователи, защото идеята ще остане жива. А тя ще остане жива, защото тази идея храни във всеки един един много важен стимул. А този стимул е, че не се отказваме да се борим. Защото една битка е загубена не когато бъдеш свален в боя, а когато се откажеш да се бориш. Бъдете здрави, посрещнете празниците с близките си хора. Радвайте се на дори малките новини и контрастни крачки, с които нашия град върви напред. Очаквайте месец май до година, когато, ако имаме ясната управленска отговорност, ще можем да се поздравим с едно ново бъдеще за нашия град, едно удвояване на усилията и един подем, който ще бъде пример за това как Европа се справя с трудните си климатични региони, което само в рамките на няколко години, ако се случи, а то от нас зависи, ще превърне Видин в водещ град в България. Бъдете здрави!